Тази седмица в Била. Бира Леденика 2 литра само лев 65. И печено кюфте от топлата витрина само 29 стотинки за брой. Била. Качество за всеки. Този петък в Била те очаква 25% намаление на плодове. А в събота вземи 25% намаление на сладоледи с Била карт. Била. Качество за всеки.